Здравейте и добре дошли в едно ново видео, където аз съм Димстър. Днес играем пак на Brawl Stars, което стана доста често да снимам видео на нея, но следващото видео на Brawl Stars стана някаква друга игра, но да. За това видео ще на Brawl Stars и днес ще играя с топ 5 на силни бrawлери, където според мен са силни и аз ги играя и съм ги играл и доста съм ги дигал на колко купи там. Някои просто съм ги оставил, не знам защо. Но да, нека започнем с... Чекво. Че зацепим нещо. Добре, нека започнем с първия бrawler, който ще е... Това е петия бrawler, който... Мисъл, пета позиция по-скоро. Където е... един много счупен този бrawler, много е счупен, защото... Буквално атаката му слова, или ако си с Star Power. И не. Да, сега както казвам, че е много счупен, да не ме чупат тук. Но... да, докато аз имам такива... Просто доста голяма контра е за доста бrawлери. И затова е прекалено счупен този бrawler. И затова повечето хора го таковат, играят го на големи купи, смисъл. Доста лесно е за вдигане. То затова ми е на 27 май. И на 26, не знам на кой ми беше. Добре, сега. Тук имаше някой в тези храсти? Не. Ами... тук има някой. Ами... тук има един златен джин, който е много як скина му. И се сетим, нали? Много як скин е това. Ами... кой е тук са? И... тимнах си ме пребиха, но... да... обаче е доста голяма контра и точно на този мап не знам дали беше. Той май запълва затворените. Но като цяло си е контра за доста бrawлери. Ами на четвърто място слагам този, защото първо има барче, което се зарежда са по-горещи, му стават уж бисквитките и става доста по-демидж бият. Логично, да, логично. И защото буквално става някъде около 10, където бият най-малко по 500. Интернета пък ми зацепва много гадно. Ами... добре, вече ми се зареди барчето и вижте по колко бия. А то само на 2. Ами... на повече... доста по-силен става. То ме удари са. И да не говорим, че има гаджет, който допълнително да те горят бисквитите. Ами... това ме гони. Или не. Той не знае, че ще го нападна явно. Да, до някъде, но досети се. Добре, и този може би да. Преби го. И този ме оцели доста гадно. Но да, този си остава на четвърта позиция, нищо, че са ме пребили. Следващия където... този. Да, имам той на 649 купи. Този ми е... го оставам на трета позиция, защото супер доджва атаки, в смисъл, когато скача, аз буквално прескачам атаката, ето както на този. И този обаче не поисках да го... и да, като остане на малко, може с гачите да го довършиш. И да има едни от най-хубавите Star Power, където единия е
по-добре да се играе на Soul Showdown, другия на 3 май трябва да се играе повече, не знам. Но на точно за този броя, буквално с... Сега в момента Кит ме гонеше и ако изкочи, аз май ще... 5 сега се. Но те са тимнати двамата и трябва да ги пребива. И... не ми каза, че има. Разбира се, че мен ще подгони. Кой ще подгони друг? Точно така би го. Сега става да те пребия. Което не знам дали ще е лесно. И да, лесно беше. Има даже този пункт, който е май трудно се получава на Gold 1. Което за мен е трудно, да. На втора позиция поставям този, а именно защото той не е силен толкова. Гаджетите и Star Power-ите го правят много гаден. И нека да видя също, което съм се подал, макар че това, колкото и да силен, той не е за тази карта и затова може да се губа. Но бие по 2000. Не беше по повече. Май. И на всичкото отгоре му зареждат бързо ударите и вече съм с 5 на всичкото отгоре. Това ще... Да, и Пайпер е много, но не чак колкото... Ами той знае, че съм кутия. И... знае, че ще му скоча. Да, и супера. Като цяло един от най-гадните супери. Макар че ако си с надубо, малко трудно, защото ако е съотборникът и до тебе, той може да... докато вие и двамата се режете, той да те пребие. Не, това не беше добре. Ти сериозно ли бе? Не, това ме дазна много. Ще трябва да го пребия. Не, той само ме следи мене. Как искам, как го мразя това. И сега, като няма къде да отидеш, не ме дадеше. Трябва не ги харесвам. Бе и ти бе. Добре. Оставам с Биби, който... Ами... победи го. И да, ето защо. И получавам епик. Нищо не спи. Добре. Ето защо мисля, че Тобро е един от най-силните. И нека продължавам към последната позиция и то Мек. Който ми е един от най-много купи в акаунта в момента. Но не е най-голем ранг. Но... Мек. Докато имаше този мутант, беше ужасен броер. Но след това не е чак толкова гаден, но все пак е на първа позиция, защото буквално ти, ако искаш... Добре, чайте, че тук нещо ще... И то не. Това беше много тъпо. Добре, докъде бях стигнал, буквално ти... Когато си искаш си работа понекога, защото... Преди беше някъде около 5 секунди си работал и го направиха перманентно, докато не ти изтече хелта на работа, да. И имаме тъп интернет, който ми пречи.
И имаме като цяло и ръка. Не, това беше много тъпо. Не, то шибан интернет не мога да игра. Добре. Няма. Не ги има за такива. Добре. Спомнят ми като някакви... Добре. И като цяло и самия мек не е толкова гаден, защото е бърз. Не как колкото работа, всъщност работа по-бавен от мек, но не силен колкото работа. Но поне е доста... Не. И ме би. Няма да игра повече. Ами. Да. Като цяло това бяха топ 5, където според мен това са най-силните бrawleri. И ако ви харесва видеото, надявам се да ви харесва. Ако е така, не забравяйте да се абонирате и лайкнете видеото. И камбанката, естествено, ако искате да ви пращам новикация, когато качвам видео. И да. Чао. И до нови срещи.